Китай отново е номер един в света по отношение на източниците на изходящ туризъм. Сега можете да актуализирате знанията си за новите възможности и предизвикателства и да получите прозрения и практически съвети с поредица от самостоятелни онлайн програми за обучение на 26 езика, включително и на български. С помощта на изкуствения интелект обученията се предлагат на 26 различни езика, включително английски, немски, френски, испански, италиански и арабски и много други. Има 19 CTT сесии, представящи различни аспекти на нивото на общите познания, както е посочено тук, от общо въведение до сесии за маркетинг и адаптиране на продукта. Има повече от 40 CTT сесии, представящи навлизане по-дълбоко в конкретната тема, включително примери за най-добри практики и веднага приложими съвети. Всяка CTT сесия включва и тест за самопроверка. Всички участници в CTT имат безплатен достъп до ексклузивна седмична сесия с въпроси и отговори с мен на английски език за взаимодействие на живо. Всеки видеоклип струва само 39 евро и включва едномесечен достъп до седмичната онлайн сесия с въпроси и отговори на живо с мен, отговаряйки на въпросите ви. CTT се предлага и като персонализирано обучение, специално за вашата компания или дестинация. Моля ви, изтеглете своето CTT обучение по туризъм в Китай от Payhip.com Meaningful Tourism.